Probabilmente potrei vedere il nuovo V-Box di Massimo Eliminated. E neste ne pravia prvi episodio di chi ti gra. Di chi ti gra, vedi? Poi gra. Da, di chi ti. Di chi ti означa. Може би всички го знаят. Купил съм си играта. Вижте колко, 43 страници. Какви неща има, колко сте. Още не съм запознат, обаче ще уча. Те, да събере малко дърво. Тук на мапа виждам, че има нещо странно. Опа. Тоест две странни неща. Порушил ще един комп това. Чакай. What the fuck? Мафака. С едно огромно ученче. Добре. И посоките някакви правила на големи. Ще ги качвам от V-Box, не от YouTube. Тоест, първо. Няма да ги качвам от YouTube. Макар че имам профил, който е хипертъп. Няма да е един клип. Малко съм болен и за това говори така. Тъй да си направим един крафтинг. Тъй. Сега кирка. И ще събера и това, което може да се направи къща. И вижте какво става от него. Например, събирате 4 марви. И ако те така, и ставайте това. Вижте, вижте какво материал. Хубав е. Опа, това просто ще разбираме. И това е ново. Оптиката също така е ново. Вижте каква руда. Зелена, червена, оранжева, синя, каква ли не? Това е малко кабел там. Може тук ли си направя къща? Обаче, не знам, ще реша. Може не, не знам. Малко. Може се чупи. Тъй. Една пропусна. Много пиян съм. И вижте какво е ти. Едно оранжево, от които се правят едни печеса и се прави едни като огради оранжеви. Не е много яко, но, много често се намира. Че може да се чупи нещо. От зеленето мисля, че може да се правят айтеми. Може би ще играем на тъмно вече. Играем на тъмно. Трябва Никол. Дълго време не бях правил клипове, защото бях на почивка, бъгна ми се. Направих на този World един епизод, който беше много успешен, обаче паднах лава и
nema smisla da ga kažem. Ima svakakve i rudi, červeni, zeleni, oranžavi, sini. Такъв материал, който поправя айтемите също. Но падна хлад. Опа! Падам на кафона. Така. Добре, 19 стигат. Да се направя на един ми трябва торч. Да съберем такива. Има още такъв вид, т.е. още такива цветове, които се правят, обаче не знам от какво. Опа. Сега да си направя печка. Така да посвети малко. Мага бе, ти. Ти. А после пещерите тук 100% ще има нещо. И да кажа, че в тикета диамантите се намерят много лесно. Аз за вчера в епизода намерих там все не бяха. Просто стилип за пещера бе, но беше много успешен, да, и не мога да кача. Да видим дали ще. Не бе. 64. Това ще бъде. На мадраната е край. Тя го чае. Стигай! Ага са. Ама бе, те стигаха. Сега. Да, правим една такава кеха. Дано да са повече. Да, това се прави кирки. Но има само две, така. Да почваме да правим торчове. А, супер! Той също се правят много мощни кирки. Като диамантеница. О, ще се бъра. Тъй. Скачам ли? Thank you.
супер. Ще има и да се направим на това кирка. Трябва ми и редстоун. За да си направя... А, бяла. Това според мен е от топо, защото ми ще направи. То си прави, да обаче не знам какво. Нито кирка, нито нищо не може. И да, скоро ще се спирам. Изложите само на малки. Които са по-големички, ще казвам, ще ги качвам от профила на нас от профила на Наско в YouTube. Аз не е този. Защото аз моя не можах да си го как се каже, забравяйте. Ами не мога да правя повече клипове 15 минути, правя че SMS. Нищо, никакъв код не ни прати. Какво запишеш и... Не можеш. Добре, 8 ара. Тук ще има нещо. Да, ще има. Ще науча повече за тики, ще гледам уроци. О, добре. Скоро трябва да се качвам. Да, като ме свърша торчовете, ще се качвам. Колко... Аре! Добре. Няма нищо. Ще погледнем по-настрани. Я ще събера такова за оградки. То може да прави друго, мисля, че, но... Не знам колко. Не така очко. Гадното е, че версията на теките е на 1v5 и като събирам кол или редстоун, лазурит, диаманти, не ми дава XP. Съм малък левел. Той. Тоест ще отчета кава това, което бях. Да се върна на същото място. Ще и на тук, тук, тук. Така. Ще копам към ти. Ще изключа. Мини мапа е полезен. Оф, само мързи да си направя опата. Вече ще си изключа. Но с какво... А, така. Да.
problema, eu quero ser tanto. Без торт, че се изкачу. Тендермен! Добре, бе. 68, трябва да се изкачу. Да видя земя. Yes! Те. Ето, местенци. Да, и ще свършам епизода. И да, до... Чекай. Ох. Първе. А, овца. Това е вече брат летата, бе. Едно. Добре, как може са една овца? Са е размножават. И добре, другия пък ще го търся. И да, чао!